Благодаря, уважаеми господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Министър! По Закона за електронните съобщения искам да взема и аз отношение и ще започна с това, с което завърши господин Жаблянов, а именно да призова господин Лазаров да си оттегли текста. Тъй като знам, че ще се изкаже след мене или след колегите, имам един въпрос. Кой ви даде този текст, господин Лазаров? Кой ви написа текста и ви го даде вие да го предложите в комисия? Ако вие сте автор на текста, питам защо не го внесохте преди два дни, когато гледахме закона на първо гласуване. Някой има нужда от този текст. Кажете на българските народни представители и на българското общество, кой ви даде на вас текста, вие да ни го предложите вчера в правна комисия, а днес в пленарна зала. Защото по този начин правене на законодателство с диктуване на текстове, стигаме до това. Предния ви текст с военните и сега с електронните съобщения. И на практика какво постигате? Даденото лице, което е поставено под карантина, вие искате чрез мобилните оператори да го идентифицирате къде се намира. Нали така? Казвам го точно, за да не ме поправяте после. С това, което правите, тези същи лица, които евентуално ще се отклонят от карантината, ще си оставят телефона и те пак ще се отклонят, тогава няма да могат и роднините да ги намерят. И близките няма да ги намерят, да не говорим за служителите на МВР или на областната дирекция, или които и да са. Защо го правите, освен с някакви други цели, но станете и кажете тук. Господин министър, призовавам ви и вас наистина, вземете отношение. Това, което се случва, е скандално. Ние за хора, загубени в планината, за хора, извършили убийства, за отвлечени, за какви ли не по-тежки случаи, имаме друга процедура. За хора, поставени под карантина, предлагате най-тежката процедура. Моля ви, станете след това и кажете мнението на правителството или поне вашето по този текст. Уважаеми колеги, наистина, вече часа е доста напрегнал. Господин Лазаров, облегчете българския парламент и оттеглете предложението. Или кажете кой ви го написа, да дойде този, който ви го е написал и да обясни какво иска. Да обясни какво иска с този текст. Благодаря ви.